Скъпи на Господа, това не ви го казвам да ви обезкуражи, а напротив, казвам ви това да ви покаже колко е важно за вашето решение да бъдете подготвени, да не се провалите във вашият изпит, като учите внимателно урока, който Бог ни учи. Също така е и голямо значение от вашето решение. Бог ще ви благослови. Ако вие вземете решение, което е достойно за Господа, да не се провалите като Саул, защото Саул трябваше да чака там Самуил. Ако вие вземете решение да следвате Господа и го следвате с цяло сърце, с целия си ум, с всичката си сила, вие ще получите благословение. Галгал дава и благословение. Ето ви един пример за това благословение. Аврам, когато той чу Бог да му казва: излез от дома ти. Спомняте си това место, нали? Тази история. Той излезе. Но Бог го благослови, като каза в Битие 12 глава 5 до 8 стих, той каза: Авраам взе жена си Сарая, племенника си Лот, целия имот, които бяха спечелили, и хората, които бяха придобили в Харан, и излязоха, защо да отидат в хананската земя. И Авраам пропътува земята до местността си Хем, до Дъба море. В това време хананците живееха в тази земя. Тогава Господ се яви на Авраам и каза: на това място ще дам тази земя. И там Авраам издигна жертвеник на Господа, който му се яви. Авраам направи завет с Бога и той го благослови, като му даде мястото, където текат мляко и мед. Сега мисля, че сте разбрали за важността минаването през Галгал. Скъпи на Господа, внимателно учете вашия урок. Не бързайте да вземате решения, които са важни във вашия живот. Скъпи на Господа, внимавайте да не паднете, както падна Саул. Желая ви да получите дарът на Елисей, защото чрез нашето обхождане и вървене и следене на стъпките на Бог към Небесното царство, ние ще получим точно този дар на Елисей. Но какъв беше този дар на Елисей? И за това, за да видим какъв беше този дар и да видим Елисей как вървеше, ние трябва да отидем и да прегледаме цялата история. Да видим всяка дума от нейното значение. По-горе ви казах, че в Библията всяко място има значение. Всяко име има значение. Знаете ли, Библията, Авраам е праотецът, приятелът на Господ, нашият прародител. От него сме израснали. Но Илия е образа на Бог. И след като Бог нареди на Илия какво трябва да направи, за да отиде да помаже Елисей за негов заместник, а Елисей е днешният християнин, братко и сестро. Елисей е образа на мен и на теб. Как да вървиме? Но виждате ли, Илия бе изпратил да го помаже. Бог изпраща да те помаже, за да заместиш Бога тук на земята. Дава ти всичката си сила. Но нека да се върнем към 3 Царе 19 глава от 15-17 стих. И там се казва така: но Господ му каза: иди и върни се по пътя през пустинята в Дамаск, и когато пристигнеш, помажи Азаил за цар над Сирия, и Йои, намесевият син, помажи за цар над Израел. А Елисей, Сафатовият син от Авел Мело, помажи за пророк вместо теб. И ще стане така, че който се избави от Азаиловия меч, него Йои ще убие. А който се избави от Йоиевия меч,
него Елисей ще убие. Навярно вече сте видели какво иска Бог от нас. Какви иска да бъдем. Нека да поговоря върху това какво ще търси Бог от нас. Бог не търси някой, който е слаб. Той търси войни. Тези, които могат да въртят меч. Казах, че Елисей е образ на днешният християнин. Преди още да знае Елисей, че ще бъде призован, Бог знаеше, че той е войн. Както каза Исаия в 49 глава: слушай ме, острови, и внимавайте, далечни племена. Господ ме призова още от раждането ми, още от утробата на майка ми спомена името ми. Скъпи на Господа, когато ви е призовал, той е видял войнат във вас. Но как ще се развиете като войни, зависи от вас. Затова постъпвайте във всяко начинание с мъдрост и дразновение. Темпото на вървенето ви определяте. Не забравяйте това. Това е важно за вашата подготовка. Това е важно за вашето изграждане на войни. Това е важно да бъдете достойни граждани на небето. И първата стъпка, която искам да кажа, е да дадете вашето зрение. Първата стъпка на Бог иска вашето зрение, защото вашето зрение е плътско, земно и то вижда много малко. Но Божието зрение е вечно, свято и то вижда навсякъде. Не можеш да се скриеш от това зрение. Спомняте ли си, че Бог каза, че дори и планините да те затрупат, Той там ще те намери. Той вижда всичко. Затова Той иска твоето зрение. Ти готов ли си да дадеш твоето зрение? Ако си готов, кажи: ето ме, Господи, аз съм тук и съм готов да се уча. Защото Бог започва изграждане в твоя живот, да бъдеш достоен войн, да бъдеш достоен гражданин на небето. Скъпи на Господа, сега ще разгледаме как се ходи без зрение и какво значи да се отнеме зрението. Нека да видим как бе призован Елисей и как ходеше Елисей за своя път, как бе отдал своето зрение и го водеше Илия. Как го беше призовал? Призоваването на Елисей в 19 глава, продължаваме надолу. И така Илия тръгна и там намери Елисей, Сафатовия син, който реше с 12 двойки волове пред себе си, а самият той беше с 12-тата. Илия отиде при него, хвърли кожуха си върху него, а той остави воловете, затича се и след Илия и каза: нека целуна, моля, баща си и майка си. Тогава ще те последвам. А Илия му отговори: иди, върни се, какво съм ти сторил? И Елисей се върна, взе двойката волове и ги закла, а за дървените прибори на воловете опече месото им, даде на народа и те и ядоха. Тогава стана, последва Илия и му слугуваше. Виждате ли, скъпи на Господа? Виждате ли какво направи Елисей? Как направи първото си заявление за това, което искаше: дарът на Бога. Знайте, скъпи на Господа, че за да получите този дар, че където и да отидем в тази Библия, ние ще четем и ще знаем какво иска Бог. Да, Библията има своето си значение и трябва да го научим, защото това е тайна и само Бог може да ни я разкрие. Разглеждаме този урок и тази история на Елисей, за това да се научим как да растем като християни и как можем да бъдем полезни за прославата на нашия Бог. Образът на Илия е образ на Бог, казах по-горе. Казахме, че Елисей е днешния християнин.
Също така и местата са образи и етапите на нашето изграждане, като достойни граждани на Небесното царство. Както вече казах, че Бог избра тях, защото те са войни. Ако Бог те е избрал, братко и сестро, скъпа на Господа, знаете ли, че Той е видял войнат във вас? Също така те бяха по сърцето и на Бога. Щом сте избрани, вие сте по сърцето на Бога, скъпи на Господа. Когато бъдете избрани, знайте, че Бог ще отнеме всичко, което бе помогнало да дойдете до Галгал. Вземането на вашето главно решение. Това е вашето зрение. Оттам вие трябва да вървите без да виждате. Трябва да се научите да гледате чрез неговите очи. Нека сега да видим къде беше Елисей. Когато Бог го призова, той бе на нивата, ореше и беше на последната двойка волове. Забележете, на последната двойка волове беше господарското дете. Бе на полето и работеше наравно с слугите, по нищо не личеше, че Елисей е синът на господарят. Това ни показва, че Елисей бе научен на подчинение и смирение. Той не беше едно глезено дете, той се подчиняваше на своя богат баща. И какво правеше? Той работеше. И къде работеше? На последната двойка волова. Сега трябва да вземем своето главно решение. Когато Илия мина, хвърли кожуха си върху него, Елисей взе своето главно решение. Скъпи на Господа, надявам се сега да сте си представили тази картина. Защото е много важно за нас да разберем как Бог ни призовава. Сигурно, когато е приближавал Илия към Елисей, е било много кално. Защото, ако прочетете цялата история, през това време Илия повика облака и дойде дъжда, и тогава валеше на земята. И тогава земята беше мокра. Сега мисля си, че вече виждате тази картина и че разбирате какво искам да ви кажа. Че Бог избра своите войни, които не са мързеливи, които не се страхуват от това колко е тежка, трудна и мръсна е работата. Забелязахте ли, че никаква дума не излезе от устата на Илия? Той само хвърли кожуха си върху Елисей. В този момент Елисей трябваше да вземе своето главно решение. Какво всъщност му предложи Бог? Скъпи на Господа, кожухът означаваше, че Бог му даваше протекцията си. Даваше му пълната власт, цялата власт. Правата, които ти давам, са твои. Чакам отговора ти. Бог ти дава тази власт, но той чака твоя отговор. Какъв е вашият отговор, скъпи на Господа? Той продължава да чака нашият отговор. Знаете ли, чака, продължава, както се говори в Словото, той чака. Нали, ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласът ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечеря с него и той с мене. Ако вашият отговор е като на Елисей, тук е момента да ви кажа, че пътят е много тежък. Бог чака. И ако сте се замислили сега в този момент, когато говоря, и ако вие сте представили картината, и ако вашето сърце е заиграло, знайте, че той чака вашият отговор. Готови ли сте да захвърлите всичко? Защото Елисей го направи. От едно господарско дете той отне всичко и го превърна слуга на Илия. Когато вземете вашето главно решение, тогава Бог ще започне да ви учи как да вървите, без да виждате. До Галгал Бог ги водеше с виждане, както следваха облака през деня и огнения стълб през нощта. Забележете какво Бог правеше за нас. За да ни да доведе до Галгал, той воюваше за нас, като показа мощта си на фараона, като хвърли войската му в морето,
битките, които водеше за нас, да ни доведе до Галгал. Виждате ли, скъпи на Господа? Докато ни доведе до мястото на вземане на главни решения, от нас изискваше да не се бием. Защото Той се биеше за нас. Вече сте на мястото на вземане на главни решения. И Той отнема всичко и вие трябва да вземете своето главно решение. Когато виждаш, можеш да вземеш решение. Но когато Бог отнема зрението, малко е трудно да вземеш такова. Пред теб има няколко възможности. Няколко възможни решения и ти трябва да избереш. Но знаете, само едно е правилно. И това правилно решение трябва да го устоявате. Първото от тези решения е: мога да се върна в Египет, което означава да се върна отново в света. Защото там мога да виждам с очите. Ще стана роб на греха, но ще виждам. Но това ли е правилното решение? Помислете. Вземете, разгледайте Библията и ще видите дали е правилно решението. Второ решение. Мога да остана там, на място, което означава да не се наслаждавам на своите възможности. Ще се храня с това, което аз възпроизвеждам. Няма го Бог, но пък мога да виждам. Кога престана манната? Спомнете си. Престана манната в момента, когато те ядоха изпърженото жито на земята от това, което са произвели. Тогава и престана. Но, братко и сестро, това ли е правилното решение? Да останеш в една религия, където няма Бог, но да си запазиш очите? Помислете, търсете и ще намерите. Така говори Словото. Трето решение. Мога да тръгна напред, което означава, че каквото и да направи Бог, през каквото изпитание ме подлага, колкото и тежък да е товарът и колкото стръмен и труден е пътят, аз ще го следвам и няма да го оставя на мира, докато не стигна до края, защото при него има думи на живот. Алелуя! Слава да е на Господа! Когато помислите и вземете своите решения, устоявайте ги и не се притеснявайте, защото Бог ви дава властта си. Той даде кожуха на Елисей. Така както Петър каза на Исус, спомняте ли си? Когато го попита: вие ли ще ми изоставите? Той каза: къде да отидем? Господи, при Тебе има думи на живот. Аз взех своето решение да следвам моя Бог преди повече от 18 години. Знаете ли, скъпи на Господа, Той направи същото, което направи с израелтяните. Отне им зрението. В момента на вземане на моето решение, Той отне зрението ми на едното око. Претърпях трудова злополука. И аз останах сляп с едното око. Седях твърде дълго на едно място, защото объркването бе тотално. Не смех да се доверя да ме води някой и по-късно осъзнах, че аз съм забавял темпото на вървене към моя Господ. Скъпи на Господа, не забравяйте нито за миг. Когато аз бях забравил, че темпото на нашето развитие ние определяме, след като вземем нашето решение да го следваме, аз седях близо 10 години да науча този урок, че бавя темпото. Бях в една религия. Бях в едно място, където нямаше Бог. Аз мислех, че съм християнин. Но знаете ли, и аз казах като Павел, когато разбра всичко отзадно, оставам назад, но за да позная Тебе, единствения Бог. Отне ми цели 10 години
аз да науча урока, че аз определям темпото на моето учение, на моето развитие като войн. Надявам се да вземете правилното решение. На мен ми отне 10 години да осъзнае това нещо. Просто да гледам чрез очите на Бог. Не знаех как да го направя. Лутах се тези 10 години. Мислех, знаете ли, играех си на християни. Но скъпи на Господа, какво стори Елисей? Той взе, закла половете, с които работеше, с дървеното рало, той опече воловете и месото го раздаде. Той унищожи връщането си назад. Беше решил да следва Бог, независимо колко ще му струва. Бог иска от нас да не оставим вътре в нашето сърце от стария квас. Трябва да му дадем правото да ни изпълни със Святия си Дух. Спомняте ли си подобна постъпка, която Исус Христос искаше в Новия Завет? Спомняте ли си един богаташ, който дойде при него? Как да наследи небесното царство? И Бог му каза, пази 10 Божии заповеди. И този човек каза, да, аз ги паза още от малък. Малък са ме научили и аз нито една заповед не съм нарушил. И Бог каза, о, много добре правиш. Това е много хубаво. Но знаете ли, той му каза, едно ти липсва. И този богаташ може би си помислил, какво сега ми липсва да наследя небесното царство. Той ми каза да пазя 10 Божии заповеди, аз му казах, че ги пазя и ги знам, а ми липсва още нещо. И той каза, иди, продай имота си и го раздай и ела ме следвай. Исус каза, че богаташ трудно ще наследи, че било добре и по-може Камила да влезе през иглени уши, отколкото богаташ да наследи небесното царство. Но виждаме тук най-богатото през онова време, Елисей, най-богатото дете. Той взе своето главно решение. Закла, опече и раздаде. И тръгна да го следва. Ето ги стъпките, които Бог искаше да научим. И това е една от тях. Втората стъпка е да тренираме нашите мускули на вяра. И за тази стъпка ще говоря следващия път, когато